Да, да, с малко газ, ама вече направо вола. Ай! А, момент. Давай. Не мога толкова. Това е първа. Но на 1000 оборота е зле. Бах ти, това не мръдва. Въобще не отлепва. Чакай, че угаснах. Мога да пробвам. Стига. Отпусни го и го свали. Да видя, мисля, че от тук ще тръгна. Мани, тук внимавай много. От тук мисля, че вече ще изляза.